Здравейте, уважаеми потребители на YouTube, аз съм Нова и днес ще влизаме в Омегле. Ето тук съм с момче, писал съм си тук ме пита, чуеш ли ме, към да. Ето момичето. Ето. Защо така да те гледам? Питах имаш ли си кадже. Няма пита нещо, аз просто ще там питам. Я ще питам да каже нещо. Кажи нещо. Вижте, че пише толкова бавно, но сега съм с една ръка пише. Пише, кажи нещо. Тук ми е чата. Питах как е името. Стели. Питаме как се казва, аз казах Тони. Мано ще така зацикля, извинете, че зацикля. И затова съм, ако се виждам, няма се да се виждам. Стена тъмно, ето това отвънка, ето. Приятно ми е Тони. И на... Много бавно пише с така. Аз си питах им във Фейсбук, тя каза и ще потърс. Имаш ли да... Питаме дали имам домашен любимец. Имам домашен любимец. Тя е котка. Да... Също ми пише, че е много хубаво. Какво ми пише? Не, доста давно чата има 10 минути. И това сме си го изчатили. Сменим. Ай, ще не найде. Ще сменя чата, защото България този няма камера и да сменим. Индонезия. Ето.
Пак България. Ще пише здравей. Може да пише просто да има... Като намеря България. Бабичка! Как може такива неща да има тук, бе, заеби? Това е от... Не знам коя държава, има машини. Окей. Такси... Просто искам да натисна България. Вижте, ако не се... Вижда много хубаво. Не бати пълето. Ево то пишелец. За Коста Рика. Словакия. Словакия. Ето Словакия, книгата. Некъв... Каква та беженечка? Германия. Сменям тук. Вижте какъв беженец, бе. Турция. Купа трябва. Бати пешилците. Искам Българи. Вижте. Здравей, бе. Там още светло. Той тук е светло. Пише здравей. Там пише здравей, ама смени чата. Русия! Пише здравей. Дали ще ме разбере? То се смени. Русия. Здравей. Посмени то нещастник. Турция. Сменяме. Той сме Германия. Гледайте. Какъв гето е. Гей. Това момиче ме виж. Костутка. Турция, гледай такъв педерас. Гледай, тупа се сме. Боже мой. Съжалявам, че нямам камера, но не съм си купил. Той не нам откупил, той отварям си. Вижте какъв старт. Вижте, момичета! Но сме... Махаме топ пишелец. България пишеме здравей. Ето пишем здравей. Анексия. Сменим. Гледайте. Пише малко като някакъв перас. Българска. Ти бе майките. То пъй същия, бе. Фу да ти бе майката. Я бил тук. Пак бабичката. Ето вижте бабичка. Помисля, сега да си покажа лицето, какво е стара да ви покажа. Момичета. Бе, да вие бе майката. Това бяха от България. Виждам съм да гледа всеки случай. Той е Франция, гледа такъв педерас. Свойски педерас.
Ей. Гледайте. Ну, пише нещо. Само пищелец. Много ти тук ще написам. Приятели, надявам се видеоклипа да ви хареса. Ако ви хареса, можете палец нагоре. Това е първи епизод на Омегле. И ще спадам на клипчета. Нямам видеоклипа да ви хареса. И до скоро.